Нова електронна услуга въведоха от Националната агенция по приходите. Чрез нея гражданите могат да получават справка за изплатени доходи, различни от трудови на физически лица. Тя е достъпна както с персонален идентификационен код, така и с електронен подпис. Новата услуга дава възможност на физическите лица да проверяват дали за тях има подадени данни от предприятията и от самоосигуряващи се лица за изплащани доходи, различни от трудови правоотношения, например хонорари. Електронната услуга предоставя информация за вида и размера на тези доходи, както и за удържания данък. Така с помощта на тази електронна справка физическите лица ще могат коректно да отразят изплатените им доходи в подадената годишна декларация, която подават в НАП. От НАП обръщат внимание, че ако потребителите на услугата установят, че са допуснали грешка във вече подадена декларация за облагане на доходите от 2016 година, те имат възможност да я поправят. Това става с подаване на еднократна коригираща декларация в срок до 30 септември 2017 година. Персоналният код на НАП е безплатен и безсрочен и се издава във всеки офис на НАП по постоянен адрес. До момента в офис на НАП Враца са подадени над 6000 броя заявления за издаване на ПИК, като от началото на тази година са близо издадени около 700 персонални кода. Новата услуга на НАП засилва гражданският контрол по спазване на установените от данъчните закони задължения. Електронната справка допринася също и за намаляване на риска от злоупотреби и нарушаване на правата и интересите на гражданите.